Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Къде ми е класната стая? Къде е коравият чин? А, Б, В, тире, запетая, забравих ги вече, амин. А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? Къде е момчешката дързост? След мене защо не върви? Отминаха стъпките бързи и ехо не чувам, уви. Къде ли се водят войните за моите наивни мечти? Дали пък не са ми сърдити, че съм ги отрекал почти? А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? А днес моят собствен наследник извършва геройски бели. Не съм се изгубил безследно, щом той ме повтаря, нали? Щом той ме повтаря, дали? Искаш ли да си ги раздели? Искаш ли да оставя тук нещо и от мен? Горе бях и долу бях, що живота ти живя. Искаш ли да си ги размени? Вече много тайни знам, други ти открил си сам. Искаш ли да си ги размени? Искаш ли да оставя тук нещо и от мен? Остане ли ми тук и ти, приятел, и моето сърце остава тук? Остане ли ми тук и ти, приятел, ще остане тук? И моето сърце. Всеки миг щастлив, имам хиляди мечти, искаш ли да ти ги подаря? Всеки изгрев, всеки ден, всяко сън се пазя в мен, искаш ли да ти ги подаря? Искаш ли да оставя тук нещо и от мен?
моето сърце остава тук. Остане ли ми тук един приятел, ще остане тук. И моето сърце. Щастлив, имам хиляди мечти, искаш ли да ти ги подаря? Всеки изгрев, всеки ден, всяко слънце пазя в мен, искаш ли да ти ги подаря? Искаш ли да оставя тук нещо и от мен? Остане ли ми тук и ти, приятел? И моето сърце остава тук. Остане ли ми тук един приятел, ще остане тук. И моето сърце. Нещо и от мен. Остане ли ми тук един приятел? И моето сърце остава тук. Остане ли ми тук един приятел? Ще остане тук. Остане ли ми тук един приятел? И моето сърце Това е последния ни част на класа. Мина ученическите години. Безгрижният живот приключи. Сега вече ви чакат нови неща. Те са хубави, но все пак и отговорни. Надявам се всеки от вас да реализира мечтите си. Пожелавам на всеки от вас да реализира мечтите си. Да бъде прият там, където иска, да се реализира и като специалист, и в живота, да сте много щастливи. С радост да си спомняте също така и ученическите години, макар че сме от кратко време заедно. Аз много ви харесах като клас, много сте задружни, отговорни. Наистина имало моменти, когато имало някой друг проблем, но въпреки всичко, като цяло сте много задружни и много добри деца. И аз ви обичам. Благодаря. Сега това са като пожелания. Наистина от все сърце ви желая да постигнете това, за което мечтаете. И след години, като се срещнем по улиците, да се поздравяваме. Надявам се да сме се разбирали добре. Да се поздравяваме, с радост да си спомняме за времето прекарано заедно. А пък вие, тъй като вие повече години, нали, сте били заедно, се надявам също така да запазите това приятелство, да се срещате често, защото след като завършите, всеки тръгва по пътя, който е избрал, нови хора, нови среди, но да не забравяте ученическите години. Това са едни много хубави моменти. Еми, мога да ви пожелая успешен старт в живота. Значи, пожелавам на всички много късмет, всичко най-хубаво в живота напред, да си изпълня всички мечти, И всички желания за напред, много секс, насилие, алкохол, да се реализират всичките желания и всеки късмет. Знаете, че убих Осама Бин Ладен заради вас с камък.
Шегувам се, разбира се. На всеки, който съм, направил гадно или нещо, съм го обидил или някакви такива работи, съжалявам за тези години. Надявам се за напред да се виждаме и да си поддържаме, близките взаимоотношения, както е до сега. Не се отделяме така. И това е друго, няма какво да кажа. За начало искам да благодаря на моите съученици за прекрасните мигове взети заедно, които сме имали досега. Благодаря им за всички усмивки, които са ми подарили. Ох, за радостта в очите ми, която съм получила от тях. Искам да им пожелая да бъдат живи и здрави, да получат всичко, което желаят в този живот, да влезнат където пожелаят с тази специалност, която искат. И просто много ги обичам. Им благодаря за всичко. Това е.